Здравейте! Мария Грозданова съм от Пилатес 300. Днес ще направим тренировка с топка. Сядаме в познатият ни Пилатес стоеж. Топката е на бедрата. Изпъваме краката, изпъваме гърба, стягаме корема. Рамената са назад и надолу. Няколко неща преди да започнем. Само припомням, кое е много важно в Пилатеса. Нашият енергиен център, с който работим през цялото време, трябва да бъде стегнат. Вдишваме, когато ни е лесно и се стараем да изпълняваме упражненията правилно, като, както казах, не толкова много повторение, колкото тяхното правилно изпълнение. Започваме с нашата позната стотица. Вдишваме, извиваме се и лягаме на постелката. Преди да отпуснем главата, слагаме топката между коленете, повдигаме на 90 градуса и отвеждаме ръцете назад. От тук енергийният център е притиснат, стягаме корема, кръста прилепен, вдишваме и се изправяме за стотицата. Припомням, че вдишваме на 5 и издишваме на 5 маха. Ръцете са напълно изпънати, длани сочещи надолу, пръсти напред, сякаш искам да докоснем стената. Стягаме корема през цялото време, не трябва да имаме напрежение абсолютно никъде, нито във врата, нито в рамената. Достатъчно. От тази позиция преминаваме към едно допълнително упражнение. Ръцете са зад главата, вдишваме и докосваме с пръсти постелката. Отвеждаме към гърдите и отново към постелката. Правим 8 повторения. 3, 4, 5. Това упражнение стяга допълнително корема. Леко притискаме топката. Достатъчно. И преминаваме към нашето познато повдигане. Спускаме краката долу, ръцете са над главата изпънати, краката са един до друг, стъпалата са в шпиц, вдишваме и повдигаме. Първо нагоре и после се извиваме надолу. Назад, прешлен по прешлен. Вдишваме, когато сме надолу. Издишваме. Първо обтягаме нагоре и тогава се свиваме надолу. Още 2 повторения. И ще преминем към позиция претъркулване. Последно. Вдишваме. И преминаваме към позиция претъркулване. Вдишваме и повдигаме краката. Докосваме топката и бавно, контролирано спускаме надолу и се изправяме.
правим 6 повторения, вдишваме, повдигаме задната част, докосваме топката и бавно прешлен по прешлен спускаме. През цялото време корема е стегнат, енергийната централа работи. Бавни, елегантни и контролирани движения. Последно. И ще преминем към малките кръгове. Вдишваме, поставяме топката под кръка, единият, лягаме назад, стягаме седалището, корема, кръста е на постелката, ръцете са също на постелката прилепени, вдигаме другия крак, стъпалото е в шпиц и започваме малки контролирани кръгчета. 1, 2, вдишваме в началото и издишваме накрая. 3, 4. Сменяме посоката. 5. Достатъчно. Сменяме кръчетата. И обратно. От тук преминаваме към позиция топка-стопка, като слагаме топката между колената, ръцете са на задно бедро близо до колената и се обтягаме. Горе разтваряме ръце в страни лакти, гърдите са изпъчени, корема е стегнат, свиваме се надолу и се изправяме. Търкаваме се като футболна топка. Стягаме съвсем леко топката. И последно. От тук преминаваме към обтягане на единия крак. Топката отново е под единия крак. Другия крак е свит. Ръката е наглезена, другата е тук. И само повдигаме с горната част. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Отиваме на другият крак. Отново ръка наглезена и на коляно. И обтягаме. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Преминаваме към обтягане на двата крака. Топката е зад дупето. Краката са изпънати, стъпалата в шпиц. И разтягаме. 1, 2, 1, 2, 3, 4, 5. Може и да повдигнете главата.
за повече стягане на корема. Достатъчно. От тук преминаваме на кръстосване. Ръцете са зад главата. Обтягаме единия крак напред, докосваме коляно, другият крак. Достатъчно. От тук ще направим странично разтягане. Краката са на 90 градуса. Ръцете са над главата. Вдишваме и обтягаме краката и ръцете отиват настрани. 1, 2, 3, 4, стягаме корема, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Достатъчно. От тук преминаваме на обтягане с двата крака. Ръцете отиват зад главата. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Вдишваме, взимаме топката и ще направим люлка. Държим топката стабилно. Изправяме. 2, 3, 4, 5, 6. Достатъчно. Преминаваме от тук директно към позиция тирбушон. Колената са леко навън, петите са навътре към топката и започваме кръгови движения. Движим само краката, горната част на тялото е стегната, енергийният център е притиснат към постелката. Дишаме и обратно. Достатъчно. От тук преминаваме към позиция жаба. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 и последно 10. Взимаме топката, изправим се горе и малко ще разтегнем. Добре. От тук преминаваме към позиция махове. Лягаме по корем в познатата ни кобра позиция. Краката са изпънати един до друг. Топката е пред ръцете
И повдигаме единия крак и после другия. 1, 2, 3. Пускаме. Контрашпиц. 2, 3. Пускаме. Шпиц, контрашпиц, шпиц. Комбинираме. Шпиц, контрашпиц, шпиц. Пускаме. 1, 2, 3. Пускаме. Шпиц, шпиц, шпиц. Пускаме. Шпиц, контра, шпиц. Пускаме. Повдигаме с двата крака. 1, 2, 3. Пускаме, стягаме дупето. 3. Пускаме. 1, 2, 3. Пускаме. От тук ще разтегнем малко с позиция кобра. Леко. И можем да направим позиция плуване. Топката е напред в ръцете. Тялото е стегнато. Повдигаме леко краката и започваме да махаме, сякаш плуваме. Ще направим още един вид плуване. Пускаме краката долу и ги изправяме заедно. 1. Пускаме. 2. Пускаме. 3. Пускаме. 4. Стягаме дупето и пускаме. От тук ще се изправим за кобра и ще направим малко тупкания с топката, като ще да се вижда хубаво топката. Обтягаме ръцете напред и започваме леко да пружинираме. Гърдите са изпълнати. Достатъчно разтягаме. Отпускаме. Разтягаме. Отпускаме. Разтягаме. Отпускаме. От тук можем да направим още малко разтягане. Поемаме топката отпред, отзад, отпред, отзад, отпред, отзад, отпред, отзад. Взимаме топката и леко се изправяме, за да разтегнем отново хубаво рамената и отпускаме. Стягаме се и отпускаме. Може малко да неутрализираме кръста, като преминем в детска поза. И от тук преминаваме към нашите познати странични махове. Вземаме познатата ни позиция. Краката са на 45 градуса. Енергийният център е в задната част на постелката. Тази ръка е точно под рамото. Ухото е далече от рамото. Първата позиция ще направим странични махове. Топката слагаме под единия крак. Ръката отпред за стабилизация. И правим нагоре-надолу. 1, 2, 3. Задържаме леко горе, за да разтегнем вътрешните адуктори. 4, 5,
6, 7, 8. Правим махове напред, назад във въздуха, без да докосваме земята. 3, 4, 5, 6, 7, 8. Повдигаме леко и задържаме за външните абдуктори. Задържаме 3, 4 пари. 5, 6, 7, 8. От тук преминаваме към позиция. Свиваме горе, пускаме, свиваме, изправяме, режем, свиваме 3, режем 4, 5, 6, 7, 8. От тук можем да направим махове напред и назад. Раз, два, назад. Раз, два, назад. Раз, два, назад. И ще завършим с диагонална жаба. Четири, 5, 6, 7, 8. Достатъчно. Ще повторим всички тези упражнения от другата страна с другият крак. Слагаме топката под крака и започваме с махове нагоре-надолу. Наместваме се в позиция. Стягаме корема. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Напред, назад във въздуха, не докосваме земята. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Преминаваме, повдигаме леко и задържаме малък градус между краката. 3. Бързо работим за абдукторите, за външната част на бедрото, която гори яко. 7, 8. Спускаме, свиваме горе, шпиц, свиваме горе, шпиц, свиваме горе, шпиц, свиваме горе, шпиц. 5, 6, 7, 8. Достатъчно. Правим махове. 1, 2, 3. 1, 2. Назад. 1, 2. Назад. 3. Назад. 5. Назад. 6.
назад, 7, назад, 8, назад. И ще завършим с диагоналната жабка. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Можем да допълним още едно упражнение. Повдигане на вътрешно бедро. Топката е в ръцете. Крака е пред коляното. Стъпалото е в контрашпиц и повдигаме. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Това е тренировката до момента. За края вижте в описанието. Благодаря!